Официалният сигнал. Ето ги вторите участници. Вижте, че може би напрежение има само в началото за завземане на територия. Реално втората група има до номер 7, може би после ще получи някакъв подкуп от участниците около него. Ками, браво! Да чуем силни аплодисменти за Ками, приятели, тук ли сте? Ками, как се чувстваш? Измори ли се? Няма, има и музика, слушай, не ме чува и в момента. На Пепи ли? Пепи? Въпреки, че може... Ели, това е всичко от нас за днес. Вечер хепи енд. Yeah!